След снеговалежа през почивните дни, десетки общини в страната остават в бедствено положение. Това се отнася за цялата Разградска област. В Шумен мярката е отменена. В Североизточна България все още има непроходими пътища. Всичко за последиците от метеорологичните условия проследяваме в предаването. Сега отиваме към нашите колеги от Велико Търново и Монтана. Хиляди хора в Монтанско останаха без електричество повече от 48 часа. Каква е ситуацията към тази сутрин? Има ли бедстващи? Ще ни разкаже Биляна Борисова. Здравей! Здравейте, да, точно така. Снегът вече почти го няма в по-ниската част на област Монтана, но пък все още има населени места без ток, нямат и вода хората от събота към областния управител Ивайло Антонов на Монтана. Какво се случва, господин Антонов? Все още има населени места без ток. Колко са те в област Монтана? Доброто на вас и на вашите зрители. Населените места към момента, които са без електрозахранване, са 20. Това са малки населени места. Най-много са на територията на община Монтана, 12, и Вършец, 7, една в Берковска община. Сутринта се чух с представителите на Електроход. Имам уверението, че всички екипи са на терен, работят ударно. Извикана е допълнителна фирма, която да поставя стълбове там, където са паднали. Има населени места, където са повече от 10 паднали стълба. Там електрозахранването ще бъде подадено по-трудно. Надявам се до края на деня едно или две села да останат без ток за момента. Има и големи села, като Смоляновци, като Габровница в община Монтана, които всъщност от събота нямат ток, нямат и вода. Да, там където няма вода е заради това, че не работят помпите, защото нямат ток. Бяха на територията на Бойчиновци, там е захранено с ток, вече населението там има вода. Уверението ми от Електроход е, че до края на деня тези села, за които ми цитирахте, ще има ток. Транспортен хаос също се получи заради тежкотоварните автомобили, които изчакваха на околовръстния път на Монтана. Има и такива на Видин, има и такива в Румъния, включително, които чакат за да влязат в страната ни. Каква е ситуацията там? Да, в неделя имаше разпореждане на премиера да затворят границите с Румъния за тежкотоварни автомобили. Проблема беше непроходимия участък на територията на област Враца. Сутринта се чух с шефа на областно пътно управление Монтана. Казаха, че започна да изтеглят тировете. В момента на територията на Монтана има 60 тира, които почиват. И мисля, че и този проблем вече е решен. Прохода Петрохан, духа силен вятър в момента. Там не се стигна до затваряне обаче при големия снеговалеж. Прохода Петрохан е отворен. Не сме си позволили да го затвориме. Искам да ви кажа, че всички пътища на територията на Монтана първокласни са изчистени на асфалт. Дори са и тези, които са второкласни и третокласна пътна мрежа. Тук е място да благодаря на областно пътно, на полицията и на гражданска защита, които създадаха перфектна организация на територията на Монтана. Предвид това, че от събота има населени места, в които няма електричество, впоследствие няма и вода, има ли хора, които имат нужда и търсят ли за хляб, за храна, въобще за отопление? Значи, всички подходи за храна са подсигурени. Няма бедстващи хора на територията на цялата област. Надявам се днес да се нормализира напълно установката с електрозахранването. Благодаря ви. Това е ситуацията в област Монтана. Хляне, и аз ти благодаря. Не искам да си представям какво е от събота да живееш без ток, пък да нямаш и вода, защото нямаш ток и помпите не могат да работят. Сега към централна северна България се възстановява от бедственото положение. Ключова се оказва борбата с снега по пътя Русе-Велико Търново и прохода на републиката. Обобщена информация ще чуем от Мартин Георгиев. Здравей! Здравей към областния управител Ивайло Здравков с обобщена информация. Първо за най-големия проблем. Къде няма ток? Получихме две писма от жители в центъра на Горна Ореховица и село Карайсен, които са 48 часа без ток. Вие запознати ли сте? С конкретните случаи не, но има още 20 населища, в които екипите на електроразпределение Горна Ореховица и на енергийния системен оператор продължават да възстановяват авариите. Но казват днес. Ще стане ли? Да, днес до края на деня имам уверението, че в абсолютно всички населени места това нещо ще се случи. По-важното е, че още вчера от сутринта
екипите имаха достъп до авариите. Вече оттам нататък от тях зависи колко е възможността бързо да бъдат възстановени. Оправихте им пътищата, нали? Това им беше аргумент на някои места. Категорично. Добре, като за пътищата говорим. Голяма борба беше с прохода на републиката, Русе, Велико Търново, там всичко наред ли? Да, трасето вчера беше окончателно изчистено дори от клоните в светлата част на денонощието. Постоянно е пропускало тежкотварни превозни средства в двете посоки. Но... Имат ли гуми тежкотварните средства? Това е големия проблем, който забелязахме вчера. Ами, дори тази сутрин забелязахте. Тир мина в насрещното на южния пътен възел. Несъобразена скорост и липса на гуми, които да са адекватни на земната обстановка. Добре, какво трябва да се направи, освен че трябват по-широки пътища? Този Русе, Велико Търново, Двулентов няма да стане. Така определено трябва магистрала. Какво трябва, за да спрат да карат тировете с летни гуми? Някой ден говорим с вас. Спешна законодателна промяна. Трябва да има законодателно решение да се управлява с зимни гуми, с съответния протектор, необходимата шарка. Няма друг шанс. Добре, вода има ли навсякъде, тъй като все пак помпите спират, като няма ток? Има вода. Вчера в спешен порядък възстановиха електрозахранването на помпена станция на язовир Йовковци и водоподаването почти в цялата област няма да има проблем днес. Пуснахме снимки и кадри от това как тежка противопожарна техника влиза да вади хора, да ги кара до болница. Кажете ни за тези случаи. Имаше няколко третокласни и четвъртокласни пътища, все още не бяха вчера проходими и се наложи екип на пожарната, на противопожарна безопасност, специален автомобил амфибия да транспортира болни до болниците, до спешния център в Полски Тръм беше, до Горна Оряховица. Всичко е наред. МТЛБ като линейка. Налага се понякога. Спешни... Всичко наред ли е с тези хора? Да, наред е, оказана им е необходимата медицинска помощ. Днес какво остана да направите? Какъв ви е планът за деня? Днес отново следиме ситуацията в 10-те общини на областта. След малко ще се чуя с всички кметове. Да видим дали е нормализиран учебния процес, както вчера ме убедиха. Днес трябва да има нормален учебен процес в всички общини в областта. Къде е най-тежко положението, където сте се съсредоточили си? Или вече трети и четвърти клас пътища казахте, че пробивате? Да, има два пътя. Един е от Стражица посока Попово, а другият е от Сухин дол посока Севлиево. Но днес с роторни снегорини, дори при необходимост ще бъдат изчистени напълно. Лека работа ви желая. Наживо от Велико Търново за ситуацията в Централна Северна България. Много ти благодаря. Виждаме, че много бавно и полека България се възстановява от снежния капан. Твой ден продължава през писняк. Високи няколко метра разчистваха аварийните екипи по пътищата край Разград. Десетки автомобили бяха пропаднали в снежен капан. Какво се случва днес? Това ще ни каже областният управител господин Владимир Димитров. Здравейте. Здравейте, добър ден. Остава ли бедствено положението при вас? Ние в 11 часа се събираме кризисния щаб да преценим дали частично или изцяло да бъде махнато, без да бъде отменено бедственото положение, защото вече всички пътища са проходими. Основно главните артерии напълно и затоварни автомобили, общинските пътища за момента само за леки автомобили. До обяд мисля, че всичко напълно ще се нормализира. Работи се по отстраняване на проблемите за електрозахранването и водоснабдяването. Бяхте казали шофьорите да изчакат, да съобщите дали са отворени пътищата и едва тогава да тръгват. Тоест, казвате ли сега на шофьорите, спокойно, нормална е обстановката, можете да пътувате? Товарните автомобили да се движат само по главните артерии. Второстепенните пътища само за леки автомобили. Аха. Има още паднали дървета, които се разчистват. Ако закъса някой товарен автомобил и ще изпадне пак в неприятна ситуация. Затова второстепенните пътища само за леки автомобили, главните артерии за тежки автомобили. Това е добре да го знаят хората, да са предупредени. Да, качваме постоянно информация на сайта. Моля всички граждани да черпат информация само от областна администрация, от АПИ и от МВР. Да не гледат така социалните мрежи, кой е минал и кой не, защото стават после усложнение. Казахте, след няколко часа ще решите дали остава бедственото положение. Защо обаче? Какви са причините да се колебаете?
Има някои общини, които са засегнати с аварии на енергодружеството, което трябва да достигне да отстрани авариите и да тръгне и помпените станции да подават вода към... Какво означава това, че има още няколко общини, които са без ток и без вода? 26 села от 70 и няколко. От неделя сега са 26 без ток и без вода са 9. А колко хора живеят там? Около 5000 души общо, от 25. Вече 5000. Основно Цар Калоян Костанен са около 2400 души. Другия проблем е основен в Кобратско и в Лозница. Вчера се наложи... В залята на също, да. Вчера се наложи да бъдат евакуирани дори деца. Има ли все още бедстващи хора? Нямаше ли такова нещо, прощавайте? Имаше две деца на 15 години в автомобил. Малко преувеличена информация. Закъсаха една 60 автомобила, силно навяване и преспи. Наложи се бронетранспортьор да евакуираме хората. Имаше и румънски граждани. Бяха настанени в пожарната и в средношколското общежитие. Всичко мина нормално. След обяд пътя беше разчистен. Проблема беше, че от тази колона снеголините не могат да се свършат нормално работата. Сега то може би нормално, но като гледах в информационните емисии, хората, които бяха там блокирали на пътя, казваха, че техниката се е забавила изключително много. Така ли беше? Така казват, просто не можеше да се достигне, защото и на няколко места бяха създадени колони. Тези, които са изказвали мнение, може би са били някъде последател, като са стигнали, но тях трябваше да се преодолеят преди тях друга колона от по 10-15 автомобила. Ротора трудно чистиме за автомобилите, за наистина са получи забавени. Определено, но това беше първият път, който отворихме разглед Търговище. Закъса товарен автомобил, създали се тая колона и стана това осложнена ситуация. Бурният вятър също много пречеше, защото цяла нощ и цял ден навяваше. А сега какви са предизвикателствата днес? Вече обстановката е нормализирана. Виждам, че и в населените места в общините се работи интензивно. Учениците вече са в училище, детските градини работят, нормализира се ситуацията. Остават само тези села, пуснат електросна за охранването към тези села, които останаха, които споменах. Тези 26 села, които споделихте. Работиме, чуваме се постоянно с общинските кметове, с директора на енергоразпределящото дружество, с пожарната, с директора на полицията. С АПИ държим постоянен контакт, на терен сме, работи се интензивно, ситуацията се подобрява. Мисля, че вече сме овладяли ситуацията. Все още ли съзнанието ви е в авариен режим или вече започнахте да мислите за изводите, които трябва да си направим след това, което ни се случи? Не само при вас, в Разград, разбира се, и в цялата страна. Докато работим и си правим изводи. Както казах, в 11 се събираме директорите на горски стопанства, за да може да се действат, защото от горите падат дървета по пътната мрежа и става непосилно само АПИ да се грижи за тях. Затова ще искаме превентивни мерки, да има урязване и да преглед на дървета, които може би ще създадат проблеми предварително от фирмите, които извършват сеч, да помогнат за това, защото тези дървета наистина създаваха голям проблем. Кой да го върши това нещо? Кой да отговаря? По-скоро казвате фирмите, които извършват сечта, но кой да отговаря за контрола? Държавните и общинските горски директори да мобилизират служителите си. Има фирми, които извършват сеч, които трябваше ги ангажираме и тях, да може да се извърши това отстраняване на тези дървета, които може би да предизвикат някаква опасност. Това е единия проблем, за който се говори през последните дни, че явно и заради хубавото време през месец ноември и продължилото дълго циганско лято, прощавайте, дърветата са все още зелени, натрупват по-лесно сняг върху тях и затова падат. Друго обаче какво, като изводи? Защото няма да спирам да задавам този въпрос в рамките на днешния ден, когато смятам, че вече наистина този авариен режим започва да преминава към малко повече размисли. Ще валите първо още сняг. Сега сме едва ноември месец. Са други изводи. Изводите като за нас. Прегледаме всички
договори, техника налична, които има с фирмите, които са сключили договор за снегопочистване. Ако е необходимо да се наеми още техника, допълнителни фирми, ако има нужда някои да бъдат санкционирани. Също обаче трябва да бъдем и ние като граждани доста отговорни, защото тръгват се по пътищата, след като е предупредено, че ще има извънредна ситуация. Има и товарни автомобили, бързат да се свършат работата, но с неподготвен автомобил, гумите не са нужни на нужното ниво, може би нямат и вериги, задръспат, стават колони и почват да бедстват хора. Всички трябва да сме по-отговорни, не само да търсим и да упрекваме някого. Така е. Абсолютно всеки трябва да се свърши работата и като граждани, и ни като длъжностни лица, всички трябва да изискваме повече от себе си. Разбирам. Казахте преди малко, споделихте за това, че фирмите трябва да се види с каква техника разполагат за снегопочистване, с какви екипи. Там усетихте ли някакъв недостиг на едното или на другото, на техника или хора? Вижте, 35 снеголина работиха в Разградска област. Аз разбирам, че всички искат мигновено да се случи. Просто неделята не завари с толкова много сняг интензивно. Основният проблем беше бурния вятър, който навяваше постоянно. Минава снегорина, след 10 минути буквално все едно не е минал. Говорим за извънградската пътна мрежа. За градската нямах толкова наблюдение, защото бях на терен. Сега виждам, че се работи интензивно. Основно трябва да се почистят и тротуарите тук при, в община Разград, самия град. Чувам и колегите в момента на другите общини, кметовете работят, помагат и земеделци основно. Пак искам да изкажа благодарност наистина на всички места. Земеделци се включиха с лична техника много активно. Всички трябва да сме съпричастни. Не търсим вина само в някой. Ако има виновни, разбира се, ще си понесат последствията. Но на този етап виждам, че всички работят интензивно. Значи призива ви, ако можем да обобщим на финала, призива ви да бъдем по-внимателни, по-отговорни. Да нека ползваме... се случва, като кажем, че наистина да се пътува в крайен случай, с заредени автомобили, подготвени автомобили, зимна обстановка. Наистина е необходимо това. Може да се изчака ден-два, защото ако се запуши, става непосилно да превозим и болни хора, трябва всички да сме по-отговорни. Добре. Добре, много ви благодаря за това, че се включихте, за това, че отделихте от времето си преди този щаб, който ще реши дали остава бедственото положение в област Разград. Пожелавам ви успех в днешния работен ден. Благодаря, приятели. И сега, благодаря ви, сега кратка реклама, след което, както ви споделих по-рано, Шумен и ситуацията там. И сега към бедствието в Шумен. Дали вече се върви към нормализиране и отменя ли се бедствената ситуация? Разговор с областния управител, професор Добромир Добрев. Здравейте! Здравейте от Шумен! В бедствие ли сте още? Ами, не. Бедственото положение го отменихме в понеделник вечер. От тук нататък обстановката, не мога да я кажа, че е напълно нормална, но се нормализира в голяма степен и най-вече хората имат електричество. Навсякъде ли? Не навсякъде. В момента около 25 малки населени места нямат, работи се, очаквам и там да се възстанови. За колко души става въпрос? 9. Моля? За колко души става въпрос тези 25 малки населени места? Не мога да ви кажа за колко души става въпрос, но това са хора, както се казва, същите като нас и те са най-ощетени, защото в началото имахме около 90 населени места, точно малки и села, които нямаха електричество, което се оказа системен проблем, защото ние за две седмици два пъти обявяваме бедствено положение. Миналата седмица в неделя и понеделник и сега общо взето същото положение от тук неделя, събота вечер се влуши и пак обявихме бедствено, този път за всички общини в област Шумен. Оказва се, че проблема при нас е системен и проблема е свързан с това, Енергопро, Енергоразпределение Север. Обяснете защо? Където,
Не ви разбрах. Обяснете защо. Защо е системен проблема? Какво се случва с енергото там? Да, разбрах. Ами, проблема е в това, че липсват инвестиции. И това явно е в поредица от години. Тия инвестиции довеждат до това, че когато се влуши времето, започва прекъсване на електричеството. Там окабеляването е въздушно, не е подземно. Съответно, ако в града, в големия град има, там веднага електричеството прекъсва, след това прекъсва водата и след това прекъсват и клетките на мобилните оператори на много места, което вече е сериозен проблем, тъй като губим връзка с цели общини. И това се случи. Добре, какво още смятате да направите по този въпрос? Аз предполагам, че енергото би трябвало да прави инвестиции. Ако не си върши работата, трябва да бъде санкционирано. В тая връзка съм написал писма до КЕВР, до министъра на транспорта също, до електроразпределение Север и до Енергопро. Съм написал писма до всички, защото нещо в тая верига се губи и накрая ощетени остават точно жителите на малките най-много. Нали, всички страдаме, защото Шумен нямаше вода един ден, но страдаме всички, защото като няма инвестиции, когато ВИК също не прави достатъчно инвестиции, за да имат поддръжка след като електричеството падне, да не спира водата, те нямат генератори на повечето места, мобилните оператори нямат генератори на повечето места и тия хора просто остават в бедствено положение. Ние не можем всеки ден или през седмица-две да обявяваме бедствено положение. Трябва да се вземат мерки, точно този системен проблем да се реши. Това ще ни помогне много. Сега, може би чухте прогнозата за времето преди разговора с вас. Предстои да се затоплят. Тия снегове е логично да предположим, като се стопли, че се разтопят и ще тръгнат реки. Предстои дъжд да вали. Готови ли сте за това? Или предупреждаваме от сега хората, внимавайте, пак ще ви пуснем тока за малко и после пак ще бъде спрям. Ами, силно се надявам, че в случая, когато няма такъв тежък, мокър сняг, какъвто имаше, и това няма поне да доведе до прекъсване на електричеството, тъй като днеска ще го възстановим навсякъде, пътищата са отворени. Разбира се, това, че ще завали дъжд, и след това може и да стегне времето, ще доведе до заледявания, но за това предупреждаваме и се надявам кметовете да вземат мерки в градовете, да се обезопасят не само пътищата, но и тротуарите. Надяваме се и ние за същото нещо. Професор Добромир Добрев, областен управител на Шумен. Успешна работа ви желая днес. Значи след като видях